Сериозни проблеми с изграждането на депото за битови отпадъци край село Баня изпитва община Разлог. Министерство на околната среда и водите временно е спряло процедурата по изграждане на регионалния център за преработка на отпадъци, тъй като са постъпили нови жалби от жители на селото. Ние сме изправени под много сериозен проблем за реализацията на това предприятие. Ако не го реализираме, много път съм казал, че при всички положения ще трябва да се повишат местните данъци и такси по отношение на сметосъбиране и сметоизвозване, защото първо санкциите са високи и до година ще стават още по-високи. Няма да се допусне да бъде използвано и сегашното сметище в общината, което се самозапалва и обгазява целия регион, посочи още Красимир Герчев. По думите му трябва да се търсят варианти за предепониране на отпадъците в други населени места. Колко ще струва площадката за предепониране, колко ще струва транспорта до даденото населено место, какви такси ще трябва да плаща населението на община Разлог за вкарването му в съответното лицензирано депо. Това са все величини, които първо според мен ще бъдат много сериозни и второто, което има една голяма неяснота кой ще приеме евентуално отпадъците на територията на община Разлог. Според кмета на Разлог, проблемът с изграждането на депото се политизира. Една от политическите партии иска да яхне този проблем, за да може би да изведе някакви дивиденти, но тази игра не е коректна. Крайният срок за изграждането на депото за битови отпадъци е декември 2014 година. Ако фактически нещата се провалят, ние ще загубиме съответното финансиране за реализацията на този проект. Това са европейски средства, които са предвидени за изграждане на такова предприятие. Това ще доведе до по-висока такса смет и битови отпадъци. Отделно от това, община Разлог ще бъде санкционирана заради неспазване на сроковете. Само за тази година наказателната санкция е в размер на 360 000 лева. През 2014 глобите нарастват двойно.